Хора като него се родиха от обстоятелствата. И пак обстоятелствата един ден, когато те потребват, ще ги родят. Защото ако българката в робство е раждала такива синове, тя ги ражда и ще ги ражда и през свободния живот. Такъв беше. Пратен от съдбата начело на цял рой проповедници и мъченици на свободата, да разклати масите, да предизвика събитията, да създаде бъдещето. Това е преломният момент в развитието на нашето национално освободително движение. Тези събития са част от онази обстановка, която ще доведе до нарастване на напрежението вътре в комитетските среди. Васил, на баща ми Иван. От Карлово съм. На 26 на 27 години съм. Занятието ми е да облегчавам положението на българите и обикалях, за да им давам упование. Не ги познавам. Сам бях.